Луси беше пристрастена към удоволствия далеч от Бога. Докато спеше, сърцето й спря да бие и душата й отиде в ада. Тя искаше да се върне, но не виждаше изход. Духовете осъдиха греховете, които беше извършила, преследвайки пари вместо Бога, отдавайки се на удоволствия и прекъсвайки връзките си с църквата. Когато видя наказанията в ада и собствените си грехове, тя много се уплаши. Тя се изповяда пред Бога отново и отново. Тогава глас каза: Луси, ти си извършила много грехове, но трябва да се подчиниш на Божията воля и да се покаеш. Мисията ти все още не е завършена. Трябва да се върнеш, за да спасиш още хора. След това Луси се събуди. Тя започна да се покайва, да идва при Бога и да проповядва Евангелието. Бог каза, че докато хората се отвърнат от грешния път и докато се покаят, Бог ще им даде възможности да получат Неговото спасение. Бог не иска да паднем в ада, Той иска всички ние да се покаем и да получим Неговото спасение. Ако сте готови да се покаете пред Бога, амин. Ако сте готови,